Здравейте! Как се правят тиквички по-гръцки? По два начина. Сега ще ги покажа. За тази рецепта трябва тиквички, брашно, лед. Да, колкото и да е странно, лед. Той е много важен. И след малко ще разберете защо. Избирате свежи крехки тиквички, които са измити добре. Трябва да се нарежат на ленти. Това е една от много важните стъпки. Като трябва да са тънки. Най-лесно е с колбасорезачката. След това с рендето, така наречено вьорнер или мандолина, казано на професионален език. И накрая с белачка за картофи. Като целта е да се получат тънки ивици. Сега първата част, втората не използвам, третата също. Едва от четвъртата започвам тези лентички да оформям ето така. Затова избирате по-тънки тиквички, за да може с обикновената белачка да свършите работа. И какво се случва? След като тиквичките съм ги нарязал, трябва да ги сложа във вода с лед. Затова са купчетата лед, които споменах в началото. Ето в тази купа съм сипал ледена студена вода и допълвам с лед. Така тиквичките престояват 10-15 минути. Това е много важно. Получават се реакции, които правят така, че тиквичката после става по-хрупкава, по-добре поема панировката и ред други неща. Така че пакетче лед предвидете във фризера, преди да започнете да правите тиквичките. Не е задължително, но е препоръчително да се направи това, което ви показвам. И така ги оставям тиквичките. А през това време, за да не скучая, трябва да направя соса. Този толкова важен сос, без който няма тиквички. Рецептите са две за сос. Само с кисело мляко, но има една, която е по-разпространена в ресторантите, с кисело мляко и майонез. Затова в купичка трябва да сложа половин кофичка кисело мляко и 1 до 2 супени лъжици майонеза. Ако ви притеснява майонеза, те пропускате. Но с майонезата е по-популярният ресторантски вариант. Защото тиквичките по-гръцки станаха популярни покрай веригата ресторанти Хепи. Дали така ги правят в Гърция, не знам, не съм поръчвал никога там пържени тиквички, но това, което правят в нашите кръчми, ще покажа сега. Киселото мляко е тук. Следва майонезата. Ето така, една пълна супена лъжица с връх. Хайде още една. Нека да бъдат две. След това копър. Ситно нарязан, свеж копър. Аз вече съм го нарязал, така че го слагам тук. Малко сол, половин чайна лъжичка. Не повече. Чесън. Без чесън не е млечен сос. И с този сос цяло лято, като си го приготвяте, поднасяте любимите патладжани, чушки и тиквички. Свежи с килитки чесън. Време сега да сложа чесъна в соса. И е време да объркам добре соса. Каква е сега сместа за паниране? Старата версия на тези тиквички е брашно. Тиквичките се потапят след това във водата с лед и се пържат. А тази модерната версия е с два вида брашно. Пшенично и царевично. Може да бъде една част бяло брашно, половин част царевично. Може 1:1. Когато направите тиквичките, ще разберете кой вариант ви харесва. При мен най-лесно е с 1:1. Какво прави царевичното брашно? Тъй като е доста по-твърдо от пшеничното, хрупкавата коричка е много по-различна и по-хрупка, отколкото когато сме само с бяло пшенично брашно. Обърквам всичко, като слагам и малко сол. Защото солта винаги подсилва вкуса на основния продукт. Да кажем 1 чайна лъжичка. Когато правите тази панировка, можете да комбинирате
с сушени подправки като копър, магданоз, защо не и росмарин, ако ви харесва. Това е тънкостта в кулинарията, че винаги можеш да добавиш нещо към такава смес за паниране. Някакъв аромат. И след като се уверя, че хубаво съм разбъркал всичко, вече охладените набъбнали тиквички мога да топя и да започна пърженето. С фритюрник или с тиган, каквото имате под ръка. В един тиган с големина 24 см ще ви трябва 200-250 мл олио. Хубавото на тази рецепта е, че олиото не се хаби така, както когато панираме само с брашно. Или когато пържим тиквичките без да са оваляни. Знаете, когато пържим тиквички, олиото става черно. Това е нормално, защото в тиквичката има захари. Те карамелизират и мазнината почернява. Това е причината. Затова панираните тиквички пестят олио. Тоест можем да пържим два пъти. Стига да е качествено. И 160-170 градуса температурата. Как познаваме? Припомням. С клечка за зъби или с щипка брашно. Вземам сега щипка брашно и вижте, като поръси олиото, виждаме дали започва да се пържи. Веднага видяхте, хоп, веднага се образуваха мехурчета. Това означава, че олиото е достатъчно загрято. С други думи, ако са 9 степените на котлона, загрявате до 7 и ще имате идеалната температура на мазнината. И сега вземам вече от тиквичките, които станаха хрупкави, измръзнаха и овалвам. Трудоемки са. Затова в ресторантите много хора отиват и си поръчват тиквички, колкото и да е странно. Вместо да се наслаждават на шедьоври от висшата кулинария, хората си поръчват тиквички, защото вкъщи иска много работа те да се приготвят. Сега изваждам тези тиквички, за да мога в същата купа, в която имам лед, да потопя тиквичката и да я изпържа. Ето така. Слагате и отцеждате излишната вода. Изчаквате да спре да капе и слагате в олиото. Можете да оваляте всички тиквички едновременно и тогава да преминете към пържене. Ето така. Внимавате, чакате хубаво да се отседи водата, за да не пръска мазнината. Ето. И така. Дежурен по тиквички, на балкона, на двора, останалите на трапезата казват, хайде по-бързо, гладни сме. Това е положението. Ето така, отсеждате, пак казвам, хубаво водата, за да не се опръскате с олиото. Това е тънкостта на тиквички. Казах, че са два варианта. Единият е само с пшенично брашно, другия е с тази комбинация, която ги прави, мисля, съвършени. Аз вече съм показвал моята любима рецепта за тиквички, където използвам японската темпура. Така че можете да я видите в моя канал и да опитате и друг вариант за пържени тиквички. Но обърнете внимание, мазнината остава бистра, все едно олиото е току-що сипано. А сега да видим тази пухкава тиквичка, как изглежда. Хрупкави и много вкусни. Това са тиквичките по-гръцки. Пак припомням, много е важно да престоят във водата. Ако нямате време, поне ги намокрете добре, за да може да полепнат брашната. И олиото продължава да е бистро и готово за повторна употреба. След това се убедете, че хубаво сте оваляли тиквичките в брашното, след като са престояли във водата, да са обилно покрити. Дори да не се изтръска излишната част, не е проблем, така ще имаме и по-добра коричка. Кратко потапяне, отсеждане, да се убедим, че не капе вода и тогава слагам в мазнината. Ето така. Ръба на купичката помага да се отседи излишната вода, да се отдели по-точно. И периодично слагате купчета лед. Дълбок тиган, търпение и време. Любимия момент.
колеги, греховно вкусно е това произведение на изкуството. Семпо, обаче великолепно. Обърнете внимание как се образуват балончета. Те са благодарение на двата вида брашно. Точно царевичното, финно брашно казвам, това е важно, не го споменах, е изключително важно за тези тиквички. Ето така, не ги оставям да стават кафяви, аз ги обичам свежи с жълт цвят. Сервирате, ако искате си ги поливате с сос, на мен така ми харесват повече. Но съм длъжен да покажа и соса, защото повечето българи го обожават. Още вкусни рецепти за тиквички очаквайте това лято, защото имаме прекрасни супи, баница с тиквички, пълнени тиквички вече показах с месо, предстои постния вариант. До нови срещи, абонирайте се в канала, за да не пропускате прекрасните изкушения на лято 2022, които са актуални и след това. Довиждане!